Я погледни ме! Какво става, как е? Добре съм, окей. А, така. Как си, бе? Аз съм добре, днеска последния работен ден да го еба. Така си, уволнявкам, да не ме пуснеш после по фейса. Няма. Добре. Какви цигари пушиш? Розалин, къде е Розалин? Розалин. Роската е там, кара пуса, Това видиш е ли? Розалин от Търговище. Търговище ли е та? От Търговище е кучето. Издухане. Рози! Кои са Саити Аджи? Сейти хачи са там, те ли? Да, Саити Аджи. Какво прави Сейти хачи? Ето го бат Роско слиза от колата. Те ли? Чакай нека да го такова. Това е нашия шибан бус, Да. Чакай си, кара си така. Айде. Ела! Матроска! Днеска е последния ден. Трябва да ги снимам тук за последно. Дай, бана! Ей! Днеска е последния работен ден. Аре, уже аз съм свари ми си! Не, А, чуле! не види! Бенди! Vai! Изухватя! Фирма Тютер! Работата в Германия. Намираме се в град Мюнхен, близост до Есен. И тук почистваме алеите. Намираме се в един много голям буливард. Ицхаустрасе се казва, улицата, и булеварда също. И всичко е окей. Виждате пътищата скица, блоковото пространство и така. А Роската там отсреща гледа и маха с ръка.
Слушалката изкарва на пътя, а тая машина го смъква и прибира листата от земята. Бързо и ефикасно, естествено. Фирма Тюте. Това е. И така свършва първа част. От мен Ивайло Иванов.